Какво става хора? Това е нещо за ти. Много се много. Те почнахме да правим диелите. И играта, що да ни не забива. How's your car running? Нас е филяка. Аре бе, знам, че тя ще карам едно много яко BMW, дед повече няма мога го карам в цялата игра. И бе, малко тъп, ще няма да бъде. Тост, какво ма сочиш? Нямаш право да ма сочиш. Той какво кара му с танк? Айде. BMW M3. Той ще му с танк. Тук мама резко слиза. Заряд. Резко. Не ли тройка като ръчи. Така е хора, че съм абнал майко. Те, че съм абнал една игра. На нова кола някак на игра. Ще видите това така. Тук е резко. Аха! Сега ще карам. Ай, че днеска ще не включи и до първия бот. Ма това ще да му бъде темата ли? Темата за днеск. Филяк, за който се говори на тя? За Наско. За Наско. Вчера, който гледа стрима, ще види кой е Наско. Това момче просто... Някои хора играят лига. Резко. Ми ние ще играем вечера стрима в 5-4 ще видим. Кво ще имам да опрем нищо? А, аудио с намала звука. Те е по-добре. Ще говорим, за кой да говорим, за лига? Навет ли си? За всичките 2 милиарда души, които играете, на нас ли пуска най проплеерите в целия свят? Ретард до ретард. Да, това ако една игра не ти пусти някой, който ти тролит, то няма да ви интересно. Вече ако като не троли някой, аз се чуда и лига ли играе, кой играе. Не ли тъй? Да. Айде, какво стана тя? Аз като играе Ей, душата изпълни точно. 0.15. Да, Наско вчера 3.20. Ме как се играе? Ето този беше пак, бихме беше резултат. Аз бях сапорт и бях положителен. Да, ти беше, да. Ти бе не дема гледа, аз бях Хълк Хоган тогава. Днеска пак ще играем лига и ще гледам да съберем същите хора. Той Наско май днеска ще играе пак. Днеска Наско няма да играе, не. И. Той вчера тролил, той даже беше в дискусията вчера. Какво да го направиш? Днеска... 5-6-3 има. Може и по-рано да е. Благодаря си за всичките 80 човека, които гледаха клипа. Вчерашния 4 часа иде. Да бе, 80 гледания. Аз сутринта ти гледах стрим. Сутринта за така резко, за добро утро. Слушах как соксината. Да. Какво ще кажеш че за лигата? Аз ли? Да. Играя от 3 години най-добрия съм, а не. Нямам рада. Аз? Само ако ти кажа кой ме научи да играе лига, тъй сам се научих да играе лига, в смисъл вкъщи се учах, ама нашето от кой видях да играе лига? Не може да се сетиш, никога. Кой тако? Кой тако? Не, никой не ме уча, сам се учих вкъщи, ама тако с... Кой ми е показал, знаеш кой? Нашето? Да. О, тук има резко къс сцена, аз ги прескачам, ама... Това са спирт гард, спирим във цъката ти е едно джаг. Дай, какво се жават? Ръстократ бе им. А, тук резко, също карам, също целия салара. Чуди, взям салара.
Великата катяло си много бъде. Много хубава игра. В смисъл, като играй, като нямаш трол и като нямаш тако... Да, то изцяло, като няма кой да ти троли, е лесно. Да, полиция. Що е него под голи още второ троли полиция? Втората кушиха. Като няма кой да ти троли, играта е много хубава. В смисъл, това си кефа е. В смисъл, кеф ти прави да играеш. И... Ама как има кой да ти проли, че стане някакви тъпи и липеш, ако вече няма да иде. И след два дена, какво и то няма много други игри. И почваш пак лига. И после си триш акаунта и ставаш. Мишка пак. Да. Това е накратко. Кратко представяне на лигата. Играеш, триш, играеш, триш. И билена накрая. Не, много ме радва, че има нов герой, голям избор. Да, да, наистина има голям избор. Те за всеки два месеца нов герой има. И нов скин ще имат, има разъм. Да, но смисъл, според мен трябва да направят скрините по-ефти. Ем да, или поне като рейджа за ръпа да е по-ефти. Да, добре, скрините... Те ръпа за 10 лет. Да. Мене не ми е проблем да сяда тук да се купам, а... Не, можеш по-нататък. Поне понекът зарежда с 10 лева, айди поне един скин и още малко такова сръпа да имаш. Да, за една картинка. Ба, не като цяло... Нещо такова. Речиш да не ти стигнат за скин. За скин да не ти стигнят, ай. Да и... Паре ти. Да. О, сега ще карам. Тука резко, резко си карам с BMW. Мисъл, вие си играем си играем, но вие знаете това, но това си кепа. Трябва, също според мен трябва да нърфнат много герои. Мисъл, някак Вейгар лед гейм, само си на копчета да докато лети снигата уби. И то, защото като има много стопове. Е, като има много стопове, ма тюни или не често? Е, ма и нас ще има стакой, че. Е, нас. Нас? Той е танк. Ама и той пере зверския дедичка става въпрос. Да, а пък като цяло някой герой трябва да ги махнат изобщо тим. Да, смисъл, какво ти прави кеф да играеш топ тиму? Топ тиму без тебър. Или сапот тиму. Не, не, топ тим. Той е по-опно. Срещу, като се падне, защото аз ме имам трънда ме. Като ти падне един тим, ама то си дето резко ги играят по цял ден. Цял ден тиму играй, братко. Цял ден дразни хората. И като ти се падне срещу тебе, ти просто... А, не. Тая игра сме задобили. Смисъл, хемче, нищо не може да му направиш докато е изпукал скил. Хемче предстои време, ако има нас боска много атак спит, да се сипва просто за 3 секунди, просто ти казва, че няма да играеш. Просто резко и така. Не, някой ретард би създал този гера. Те го мърснаха, после стана... После, какво стана след това? Аз помня, че го мърснаха, той беше плотно от втори, трети финал, аз много време играли. Място от... Ох... От трети сезон играя. Аз трети. Не, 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 от втори, грешка, втори. Втори сезон. Втори сезон и помна Тимо. Ооо, Тимо да играе срещу Тимо, ти не знаеш какво беше. Аз начало като е почнах лига се бях голям ретард, само Катерина. Ето всеки като е почнал лига е бил ретард. Е да, ама да играеш Катерина топ. И това е опнато, бе, какво? Е, какво стана сега? Какво забих? Аз хасвам мейновите ми бяха Тимо, Катерина и Ани. То с кой беше? То с BMW-то ли ще ми вземе? Е, що ще ми вземаш BMW-то сега? Не, той няма ми го вземе, то ще се развали. Да, ще ухарам пък да посредим.
Да, резко тук ти тече. След за първа кола ще видим какво ще изберем. Ох. Филяк, какво ще прави после? Ти да може да излязе навън. Може. Може да един милиард да играе на тисто. Къма, хора. Я. А, тъй не го да гонят. Е, що мене подгони, бе? А ти че? Кой ще не види? Ми ще видим Мартин, аз и... кой още му искам да че ги ето... Само да ми се изгледаш и да ще ми не може. То, стука, се круши. Али, те сме играят Вейди Керта, Вейни Джин. После може да направим и най-видеото изкъс. Ма ти е тема на лига, пак не играеш лига. Не, аз си играя Most Wanted, значи това е новата поредица. Пукам ми нова поредица, баш пукам. Това ще ми се развали колата, помня. Не, не. Да. Това си пукам. Айде, да. Това си пукам бухам. Не мога да разбера защо, но всяка игра по трубите са по-бързи от колите. Ти най-мощната кола да имаш в играта, човек. Да просто настигат. Тоест, кой ми каза да завърша състезанието по-бързо? Айде, ко стана? А. Айде, път на помощ. Моята количка. А, ко да си купа? Lexus, Fiat Punto или Cobalt? Lexus. Тоест пък, Lexus. Давай, човек. Сигурен си? Напълно. Слушай ми, филяка, изкупувам и като първа кола, Лекс. Хей, it's me. Добре, прочетах него. Кажи, че на другата страна, бе. Вей, той са задно си. Маля, ще ги побъркам. Чуваме до сейф хауса и сигурно той ще изпълня епизод. Вико. И темата забрави. Темата, лига ми, какво качува в повече за лига смисъл, като ти играят бронз плеер. А си някой дето може. Да, като си, никакви. Дето не знае който и лига. Да, дето тръгнал да играе, пък не знае ни имената на героите, ни магии. И смисъл, I'm best players. Не бе, примерно някой певно, че дед не е гледал това. Примерно за мастер и за руни, което не знае кой е това. Тая ще умре. Да не знам, какво им прави кеф, човек, смисъл, те не могат да играят, ама и играят ранки. Аз си говоря за хората, които даже не играят лига и искат да почнат, пък не знаят как. Пример. Нови са, не знаят руни мастери са. Бре, почнахме вече. Blacklist-а срещу Sony ни е първия. Първата е. Ушика, той е Volkswagen Golf 4. Няма да караме днеска срещу него. И хора, всичко горе до това ще е всичко този епизод. До следващия път ще имам, пак ще играем Most Wanted, сигурно на делито и... Майк. Това ще е.